първото, което е. Някои хора биха го приели да е неудобно. Ако си под 18 години особено. Кой си ти всъщност? Маскиране. Не е микрофони. Имаме. Да, това да е микрофон. Може да говориш ето тук. Там. Да. Маскиране. Само това ли ще кажеш? Много страшно лице. На къде? На там. На Гледай тук. там. На там, на тук, на къде последно? Гледай там и говори там. Там да гледам. И да говоря тук. Да. Добре, аз съм маскиран, моето лице е страшно. Добре, аз трябва да се обърна към тебе. Ти си... Аз те разбирам. Ти си човек. Браво. Откъде дойде? От една пещера. Горя по едната. На колко години си? 3200. 3200. Да. Тук не трябваше. Да. Той ще не е тук. Кой? Той. Той. Премисли го как ти е удобно. Аз не мога да мисля нищо. Имаш право да правиш каквото искаш. Не. Си мой гост. Да, ама не каквото искаш. Ако можеш да го правиш, искаш, ще го правиш. Всички да е с главата надолу. Добре, като какъв се определяш ти? Като странна личност.